Доказано с кратката ни COVID история е твърдението, че единственото сигурно нещо е, че няма нищо сигурно. Да, вирусното разпространение многократно накара държавите да променят закони и подходи, но никой всъщност не предполагаше, включително и представителите на изпълнителната и законодателната власт, колко объркани могат да станат част от нашите права и задължения. Като ето този ярък пример, кой трябва да покрие здравните осигуровки на лицата в принудителен неплатен отпуск. Възможните решения обсъждаме сега с доктор Хасан Адемов, който е председател на парламентарната социална комисия. Добро утро, доктор Адемов. Добро утро на вас и на вашите зрители. Всъщност, разминаването идва от изказвания, които чуваме на официални представители. От една страна, здравните власти сякаш говорят за това хората да се подготвят и тези, които получават някакви помощи от държавата, сякаш да заделят част от тези суми и да си внасят здравните осигуровки. От друга страна, пък Менда Стоянова, която е председател на бюджетната комисия, говори за един такъв срок, едва ли не и толеранс на държавата от 3 месеца, който щял да се покрие от държавата и няма да има проблем. Това обърква хората. Така объркано ли изглеждат нещата и за вас, като човек, който е вътре в кухнята на нещата? Нека да се върнем малко назад във времето и да видим какво пише в Кодекса на труда по отношение на така наречения неплатен отпуск. До сегашната ситуация, пред кризисна ситуация, в Кодекса на труда има установен неплатен отпуск в две хипотези. Едната хипотеза е по желание на работника. Тогава всъщност един месец, до сегашната ситуация говоря, един месец от този неплатен отпуск се зачита за осигурителен стаж. Трудов и осигурителен стаж. Този един месец до сега здравните вноски също са за сметка на самото лице, когато то само пожелая неплатения отпуск. Има обаче и друга хипотеза, когато този неплатен отпуск е с заповед на работодателя в случаи, в които става въпрос за престой и непредвидими мерки, свързани с производствения процес. Това са двете възможни хипотези, в които неплатения отпуск е за сметка, в първата хипотеза за сметка на осигуреното лице, говоря за здравните вноски, а във втората хипотеза, когато работодателят е този, който установява неплатения отпуск, тогава здравните вноски са за сметка на работодателя. Сега обаче възниква трета хипотеза, в която нито самото лице, нито работодателя са виновни за това, че предприятието е затворено или част от предприятието. Става въпрос за случаите, в които с заповед на държавен орган, в конкретния случай с заповед на министъра на здравеопазването, съответно предприятие е затворено. Тогава сегашната ситуация е променена в условията на локдаун. Този един месец е удължен първо на 2 месеца, т.е. 60 работни дни, се признават за, забележете, за трудов и осигурителен стаж, но в рамките на тези 2 месеца сегашната ситуация е, че работникът и служителят трябва да платят здравните вноски сами. А сумата, която трябва да се плати, е 26 лева на месец. Господин Адемов, прекъсвам ви, обаче не трябва ли извънредното законодателство, което се приема, да покрива тези случаи, да не оставя такива пропуски? Защото да, ние говорим все за хипотези, само че говорим и за една огромна група от хора. Около 700 хиляди, това е официална информация от министъра на финансите, Кирил Ананиев, който беше за кратко и здравен министър, че тази група е нараснала драстично на здравно неосигурените хора и тези хора очевидно са в хипотезата да не получат достъп до лечение в момент, в който това може да е сигурно. Вижте, това, което говорим, не е изобщо за тези, които имат прекъснати здравноосигурителни права. Това, което говорим, е за тези, които са в неплатен отпуск по причина на пандемията. Значи, това са различни неща. Тази група е някъде около 36 хиляди, които са в неплатен отпуск. Става въпрос за тези, които получават под мярката за пазиме до края на миналата година, тези 24 лева. И от месец януари вече това са хората, които получават 75% от осигурителния доход. Ако тази група не е толкова голяма, не може ли държавата да поеме ангажимента? Защото ако не бъркам, тази вноска не е чак толкова голяма. Минималната вноска е 26 лева месечно, нали така? Да, сега вижте, големия проблем и голямото разминаване, голямото разочарование от тази ситуация в момента се състои в това, че има неравнопоставеност. За тези 90 дни, нали,
миналата седмица в края бяха приети нови промени в закона за извънредното положение, които увеличават тези досегашни 60 дена на 90 дена неплатен отпуск. За тези 90 дена държавата признава осигурителния стаж и осигурителните права, но не признава здравните права и това е категорична неравнопоставеност. И затова сега има една допълнителна последна възможност този казус да бъде изчистен. Има в момента на първо четене мина в Народното събрание закона за здравното осигуряване с носител Даниела Дариткова и между първо и второ четене може да бъде, ако управляващите имат воля, да бъде решен този въпрос за сметка на държавния бюджет да бъдат осигурени тези хора, които са в неплатен отпуск. Сега, има обаче една друга така интересна ситуация около този казус. За да загубиш здравноосигурителни права през последните 3 години, през последните 36 месеца, трябва да имаш минимум 3 неплатени вноски. Тоест, хипотезата, която Менда Стоянова развива е, че се запазват здравноосигурителните права, но тези суми остават дължими за последните 5 години. Нали, такъв е закон за здравното осигуряване. Тоест, ако не ги платиш в рамките на 3 месеца тези осигурителни вноски за здраве, там има и друга подробност. Трябва да попълниш декларация образец номер 7, кое е наредба на министър на финансите. Ако не попълниш, има и друга глоба между 500 и 1000 лева, ако не попълниш тази декларация. Така че ситуацията става изключително комплицирана. Единственият възможен изход е този въпрос да бъде решен в интерес на тези, които са в неплатен отпуск, защото те са в неплатен отпуск не по тяхно желание, точно не по така, причина на работодателя, а по причина на държава. Добре, господин Адемов, вие казахте, групата не е голяма. Имате ли все пак разчет на тези 36 000 души, които казахте, които са в тази хипотеза, по 26 лева, колко е сумата и защо държавата не може да отдели? Еми, трябва да ги умножим. Първо, не е ясно колко време ще продължи още пандемията. Може би това е притеснението. На второ място, конкретната сума не мога да я цитирам в момента, но като умножим 36 000 по 26 лева и тази сума като умножим по 3 месеца, ще получим някакво число, каквото и да е то, на фона на изхарчените... Едва ли говорим за някакви стотици милиони? Не, въобще не става въпрос за милиони, става въпрос за много по-малка сума, ако говорим за тези 3 месеца. Така че това е в рамките на възможностите на държавата. Друго нещо, мисля, което господин Адемов иска да ви питам. Ако имат воля управляващите и не прехвърлят отговорността на държавата върху тези, които са по принуда в неплатен отпуск, трябва този въпрос да бъде спешно решен. Мисли ли според вас държавата и за онези, които също не са малко, които се завърнаха в хода на пандемията от други държави, европейски и не само европейски държави, потикнати от икономическата и финансова несигурност, се завърнаха в държавата. Част от тях може би също ще имат тепърва проблеми с здравните и с другите си осигуровки. И сега да кажем и другия казус. По неофициална информация в Великобритания живеят около 200 000 наши сънародници. Те преди бяха част от Европейския съюз и нямаха такъв ангажимент да плащат осигуровки. Сега обаче тази държава не е. Какво се случва и с тях? С тях, ако примерно излязат в чужбина и информират Националната агенция за приходите, че в рамките на една календарна година повече от 163 дена ще бъдат в чужбина, тогава те са освободени от внасянето на здравноосигурителни вноски в страната, в България имам предвид. Когато обаче те се завърнат, този въпрос също е уреден, той не е свързан с кризата. Това е действащ текст от закона за здравното осигуряване. Ако се върнат в страната след заплащане на 6 месеца подред на здравноосигурителни вноски, възстановяват осигурителните си права за здраве. Ако искат веднага да придобият права, трябва да платят за последните 12 месеца, за да могат да възстановят здравноосигурителния си статус. Това пише в закона за здравното осигуряване, член 40. Благодаря ви, доктор Хасан Адемов. Казахте, воля трябва да има от страна на управляващите. Вие сте в Народното събрание и се надяваме да успеете и да ги убедите като човек, който в крайна сметка и председател на въпросната комисия. Продължаваме нашия разговор, изхождайки от тази тема, с доктор Стойчо Кацаров от Центъра за защита на правата в здравеопазването. Добро утро. Добро утро. Всъщност това е един стар проблем. Аз исках и с доктор Адемов да отворим тази тема, че държавата сякаш не се справя с стария проблем с изключително голям брой здравно неосигурени, нараснали са с 32% в рамките на една календарна година. Какво не е направила държавата, доктор Кацаров, за да нараснат те от 520 000 до близо 700 000 души, които нямат здравни осигуровки? Тя всъщност нищо не е направила.
Тя е наблюдател на този процес. Той можеше да се очаква предвид това, че много хора загубиха работата си, спряха да плащат здравни вноски, предвид това, което споменахте в разговора за завръщащи се българи от чужбина, които не са платили здравни вноски и остават с прекъснати здравноосигурителни права. Но мерки в тая посока не бяха предприети. Напротив, дори създадената ситуация за хората с неплатен отпуск също не беше предвидена в тази част с здравните осигуровки и прекъсването на здравноосигурителните права. Това е големия проблем. Тая сума, за която говорим, няма кой знае какво да промени бюджета на здравната каса, защото той е над 5 милиарда. Тук говорим за няколко стотин хиляди лева, но една голяма част от хората остават с прекъснати здравноосигурителни права и то в разгара на един епидемичен процес. И ако се опитаме да прогнозираме какво се случва, това са хора, които после няма да имат достъп до държавни и общински болници, но пък не може да им бъде отказано лечение, ако стигнат до спешен център. Тоест всички тези хора, ако не бъдат лекувани на време и ако не получат адекватното лечение, ще бъдат пренасочени и в крайна сметка ще задръстят пак спешните центрове. Те нямат достъп до никаква медицинска помощ, не само до държавни и общински болници. Те нямат достъп до личния си лекар. Там, ако отидат на преглед, също трябва да го заплатят. Прекъсването на здравноосигурителните права остава единствената възможност да получиш някакъв вид медицинска помощ, остава спешния център. И то спешния център, не болницата. След това. Аз съм изненадан от така упорството на първо, то е пропуск в законодателството, който беше допуснат, и второ, от упорството да не бъде решен въпроса, защото не по вина на хората, не по вина на работодателя е станало това нещо и е справедливо той, който е предизвикал затварянето, той да поеме. А на какво го отдавате? Имаше все пак рокада в Здравното министерство. Кирил Ананиев беше сменен от Костадин Ангелов, човек, който така или иначе много по-навътре с чисто здравната тематика. От друга страна, стихийно се приема това ново законодателство извънредно. Може би недоглеждане или в крайна сметка се вземат много бързо тези закони и процес на ревизиране и на прецизиране. Най-вероятно и това е изиграло роля. Нали? Тези смените, промяната в управлението на Здравното министерство сигурно също е изиграла роля, но това пък не може да оправдае Народното събрание. Там смени не е имало. Те също имат отговорност по тия въпроси. Той процес не е справедлив, ако щете и от една друга гледна точка. Нашата държава, чрез нашите данъци, правителството заплаща здравните осигуровки на прокурори, съдии, следователи, държавни служители, които на практика не са потърпевши от кризата. И продължава да им се изплаща здравните осигуровки за сметка на държавния бюджет. А на хората, които принудително са останали без възможност, не се заплащат. Нали? Това е крайно несправедливо по отношение на една група хора спрямо друга. Доктор Кацаров, говорим обикновено за здравната система и натиска върху нея спрямо това доколко има свободен капацитет легла. Само че има и други проблеми. Не просто човек да попадне в болница, какво се случва там. Има ли проблеми, които са невидими и за които не се говори? Защото ето в момента сякаш системата си поотдъхна от месец януари, след като мерките приети в края на ноември дадоха някакъв резултат. Има ли неща, за които не се говори от пациентска гледна точка? Това, което аз не виждам да се обсъжда от политици и общественици, е проблемите, които се видяха, проблемите на здравната система, които се видяха през миналата година. Картините, които и вие като медии показвахте на хора, които на улицата, на тротуара, без достъп до медицинска помощ. Този тип проблеми, изваждането на практика на цялата извънболнична помощ от битката с коронавируса, не виждам този тип проблеми да се обсъждат и да се предлагат решения за тях. Това не е добра новина, защото това означава, че не само по отношение на коронавируса, но по отношение на някоя бъдеща подобна епидемия, ние отново ще се окажем неподготвени, ако не си направим изводите и не предприемем мерки да ги променим. Те вече ни готвят за трета такава вълна. Казва се на вечерието на изборите. Думите са на главния държавен здравен инспектор, доцент Ангел Кунчев. Така прогнозира, че се задава една нова вълна. Въпросът е доколко ние вече сме натрупали опит и сме направили така, че системата да не
допуска подобни гледки, за които и вие споменахте. Ами, аз не виждам тази реакция. Не виждам анализа, който да покаже къде са грешките, къде са проблемите, и не виждам предложенията, които да коригират тази ситуация, на която всички бяхме свидетели. България постигна рекордни нива на смъртност, стигнахме в края на миналата година. Очевидно е, че здравната система не може да посрещне проблема. Трябва да видим мерки, правителство, народни представители да предложат мерки за промени на тази здравна система. Иначе нищо не ни застрахова, напротив, гарантира ни, че отново ще видим същите картини. Изключително притеснителни са думите пак на главния държавен здравен инспектор, че ще стигнем до ситуация, в която ваксини ще има, но хора, които да искат да се вакцинират, няма да има. То така ли иначе се вижда и по темповете, и по желанието на хората, които се включват? Защо тук? Какво можеше да бъде направено? Кое не беше свършено? Генерално ли хората са негативно настроени срещу вакцинацията? Или чисто информационната кампания така ли не се случи? Генерално, според мен, хората са настроени в нашата страна, са настроени за вакцинация. По принцип, за ваксините. Те подкрепят огромната част от населението. Факт е, че имунизацията на децата се извършва в над 90-95% от децата се имунизират. Тоест, генерално няма проблем с възприемането на ваксината като нещо много полезно за здравето на човека. Има проблем с възприемането конкретно на тая ваксина. Но аз мисля, че преди да стигнем до това, преди да обвиним хората за това, че не са се вакцинирали, трябва да обвиним здравните власти и въобще правителството за това, че не тече вакцинационен процес, за две неща. Първо, защото няма ваксини. Значи дори да приемем, че малко хора искат, той за тях няма ваксините. Те просто това е нищожно. Ние до този момент са направени 60 000 ваксини. Нещо от този род. 70 минахме. Добре, 70 000 ваксини. Нашата цел каква е? Нашата цел е 4 милиона. Нали? Първо, не са осигурени необходимите ваксини. Второ, ако искаш да постигнеш по-голям обем на вакцинация, повече хора да вакцинираш и се устрахуваш, че има негативна реакция спрямо тая ваксина, заради незнанието, заради това, че е нова, или заради слухове, каквито върват в медии, на социални медии и прочие. Как се противодейства на това нещо? С активна информационна кампания, като информираш хората в най-големи подробности за всичко. Тогава страха ще падне. Аз не виждам и такава кампания. А трябва ли хората да имат права сами да избират с каква ваксина, от кой вариант? Защото ето сега тече един такъв процес. Работодателите, записваш се на списък при работодателя, само че той те вакцинира с това, което пристигне при него, което му е отпуснато. Ти нямаш право на избор. А иначе, в противен случай, губиш правото си въобще да бъдеш вакциниран. Това право е записано в самия закон. Всеки от нас има право да избере своя лекар, метода на лечение и прочие, включително и лекарство, с което да бъде лекуван, какъвто е случая с ваксината. Сега работодателът не би могъл да вакцинира никой. Значи, вакцинацията ще се извърши от лекари. Но тук също ми се струва, че много неща могат да се направят доста по-добре по отношение на организацията на този процес. Записването в списък при работодателя или при личния лекар няма кой знае какъв смисъл. Има смисъл, ако аз ви запиша вас в моя списък и ви кажа, елате в сряда в 16 часа да ви направя ваксината. Ако обаче само ви запиша, че вие бихте се вакцинирали, когато има ваксина, това нищо не променя, защото вие днес може би желаете, па утре да се откажете или да преболедувате и да не се налага да го правите. Тоест, такъв един списък, който не е обвързан с конкретна дата и час за вакциниране, няма особен смисъл. А такъв конкретен списък обаче не се прави. Защо не се прави? Защото няма ваксини, защото не може да се предвиди кога ще има такива ваксини при личния лекар, за да може да ви даде час. И сега, и с идването на пролета, така надеждите са, че ще започнат да пристигат и по-големи дози и доставки от ваксините, от всички, които България използва, и разбира се, най-много от AstraZeneca, която така ли иначе май ще отговаря и ще е натоварена с масовата вакцинация. Да, но тук не бива да пропускаме друг проблем, който се появи. Оказа се, че ваксините на AstraZeneca, които България предпочела пред тези на Pfizer, българското правителство, се оказа, че не са много ефективни при възрастни хора. И това е голям проблем, защото в крайна сметка целта на този процес е първо да се вакцинират хората, които са най-уязвими, които умират най-много. Това са възрастните хора. Ако нашия инструмент не работи при тях, ние няма да сме ефективни. С доктор Стойчо Кацаров поговорихме за проблемите и пожеланията в сферата на вакцинацията и имунизационния план на държавата.